познати или сънародници, откликват много добре. Но проблема е, знаете, на всяка един същ. Финансите, ние имаме параметри, следваме ги, няма да позволим на никой футболист да се опитва да извива ръцете на футболния клуб Берое. Искаме футболисти, които са готови да дойдат в Стара Загора, да дадат част от себе си и да отидат на по-добро място и да скарват по-добри пари. Така че от тази гледна точка сме категорични. Търсим качество, търсим детайли, искам да надградим с класа, но не на всяка цена. През втория клубен сезон доста млади момчета имаше в първия отбор интегрирани. Има ли индикация някои от тях да получат повече други видове? Според вас имат ли те вече готовността? Според директор може да говори повече. Ние сме разговаряли на тази тема и ако той иска, може да разкаже. Ами няма проблемите. Естествено, че ще отговоря. Значи в момента, както знаете, имаме изключени договори с трима юноши на Берое. Това са Иван Гошев, Стоян Иванов и всъщност Надим е стария и Валентин Иванов. В момента в Гълбово тренират понеделник Надим Ангелов и Валентин Иванов. Ситуацията с Иван Гошев ще изчакаме до последно и ако не намереме, така да се каже, добра опция на вратарския пост, той също ще остане. При всички случаи, това, което сме говорили с господин Томаш, Стоян Иванов ще остане с мъжки отбор, поне на този етап. Ако решиме за преотстъпване, ще бъде малко по-късен етап, бих казал, за втория сезон. За сега течето остава с първия отбор. Това е за юношите, които започват, имат договори и започват някъде да бъдат преотстъпени. Другите, които ще започнат подготовка, това са Георги Маджаров, Никола Маринов и Радо, като трети вратар в момента за лагер. Знаете, национал, 17 години. Така че това е положението с юношите. Какво е състоянието на Георги Ангелов и на Ван Дерсон и на Радо Стоянов? Започна с нас, но убеден съм, че няма да бъдат на 100% това, което аз искам. Обяснил съм на тях двамата, обяснил съм и на ръководството, че това, което аз ще искам от тях, ще мога да го получа след подготовката зимата. Така че ще им бъде давано друго време, ще бъдат интегрирани бавно, полека, не на всяка цена, защото тези контузии, които те претърпяха, и психологически, и физически си има нужното време и няма да бъде нормално да хвърля. Но като възстановителен процес, те вече са готови да се включат с нас наявно, но ще гледам в течение на времето да ги интегрираме. Има ли реален интерес и оферти към играчи на България към момента? Значи има за двама футболисти. От този етап нищо конкретно. Ако пристигнат реални наистина оферти, водим някакви разговори, няма нищо лошо в това, в крайна сметка при добра оферта да се разделим с някои от футболистите. Плюс това, за сега нищо конкретно не мога да кажа. Да, за тренерите това не е най-добрият вариант, но в крайна сметка това е един пазар и смятам, че няма нищо лошо в това се случи. Но за сега нещо конкретно няма какво да съобщи. Въпроси към двамата, ако ви позволите. Днеска стана факт програмата. Някакво така бърз коментар на тема програмата. Програмата е програма. Трябва да ги имаме. Така е. Вече започвам трета година. Не се интересувам. Преди, кой ще играем, с колегите, говорят, коментират, трябва да играем също всеки. Трета година започваме, много съм амбициран аз лично, треньорски екип и спортен директор, да направим така, както го виждаме в Гоиц. Да, за това
Верам, че е пазар, има се ръководство и решават, но какво направим, когато дават тия пари, които ръководство могат да кажа на нашите футболисти. Така че аз го разбирам това нещо. Опитваме се да работим по най-добрия начин. Виждате, че се работи на всички фронтове. Не отстъпваме, не отстъпваме по организация, не отстъпваме спортно-технически на доста водещи отбори в България. Искаме да качим още едно ниво нагоре. Господин Томаш, един месец е реално от времето за подготовка. Някой от вашите колеги коментира, то много или малко се вижда, тъй като е в сравнение с предишния сезон, още по-рано започва. Трябва да бъде, може би, последния отбор, който започва подготовка. И на база и това, относно селекцията, не се ли притеснявате, че няма да имате глобен състав за пореден път? Ще започна така, ако някой смята, че това е подготовка, излиши. Някой тръгне да прави подготовка, ще има проблем. През сезона, ако някакъв футболист се контузи от често и отсъства, две седмици след това прави, има подготовка. Така че, тук е разликата. Времето винаги не стига. Всеки се оплаква това. Трябва да го приема с усмивка и да работим по начин, по който максимално бързо да вкараме хора в спортна форма. Раздадем се програми, ако не са ги спазали, ще има проблем. Съзнавам се. Но нямаме друг вариант. Нито аз съм който да е колега. Естествено, че искаме 40 дни да мога да почина. Не само физически. Да обшуми абсолютно всичко обладително, за да мога да бъда заредени. Но трябва да се образяваме по най-бързия начин. Трябва да работим съвкупност и да търсим максимално бързо да влезем в спортна форма. Имаме матч, който ще се 4 дни. Аз ще взема също отношение към въпроса, който се зададе господин Секов. Първо, относно програмата, която излезна, лошото в момента е, че вече Ботевград се отказаха контролата, която беше предвидена. Нормално, ние ще търсим също контрола с качествен противник за 5-6 непосредствено дори започването на първенството. Относно това за дали за пореден път започваме с така некомплектован състав, смятам, че през сезона 2017-2018, когато Александър Томаш застава начело, положението леко казано беше трагично тогава. Наистина с много малко футболисти, с бих казал напълно движение някаква селекция, докато за сегашния етап аз лично не мога да се съглася с вас и смятам, че успяхме най-важното да запазим основната част, ядрото на състава, обиграем момчета между в повечето линии и за позициите, които наистина търсиме, вече имаме съгласието на единия футболист. Сега ние ще прецениме дали относно, пак казвам, финансовите параметри, за другия пост също имаме двама трима наблязани футболисти, водим ежедневно някакви разговори, така че смятам, че няма да бъде в такава степен късно, за да и дори на тези двата поста и да приключим с селекцията, защото ние нямаме нужда от повече футболисти. Господин Томаш, казахте, че целта за новия сезон ще бъде да вдигнете едно ниво нагоре. Това означава влизане в тройката и гонене на евротурнири ли? Сега, много ми хареса въпросът, че се разделя. Вижте, откакто съм тук треньор, отпадаме един път от Дуспи срещу Лигорец и втория път за купата от Дуспи срещу Ботев. Купата най-прек е път към Европа. Много искам да родя в Европа и аз да бъда старш. Ще ви кажа защо, защото това е престиж за всеки един. Много искам да се имам директно. И това не е само цел, но вътрешно аз много го искам. Сега, дали ще бъде през купата или през първенството, ако ми питате мен, ще го кажа директно. Искам през първенството. И ще кажа защо, защото е по-трудно, но е по-слабо. Две години поред успяваме да бъдем на четвърто място. Това показва, че
има градация, има така запазване на основите, които сме положили. Спорт от физически говоря. Не трябва да се задоволяваме, трябва да искаме повече. И не само ми, а и футболистите. И да ви кажа, ако не се случи, живота продължава последка, да се научим уроците и продължаваме напред. Дали тук или на друго място. Но това е, което искаме ние треньорите. И съм убеден, че е постижимо. С много работа, с много труд, обединение, защото във всеки един период, във всеки един момент има бури. Въпросът е като дойде бурята да бъде пристанището. Разбирате ме какво искам да кажа. Първата година имаше такава буря и втората година всеки един бури. Миналата година Тотъм, когато започна да бъде бурята, не дойде бурята. Истината е в финал. За нас е огромно постижение, но за някой е провал. Така че, кой как гледа от какъв въгъл, вече всеки сам на себе си може да се направи кое е правилното. Аз искам отбора да вдигне нивото, да бъде по-постоянно. Защото имаме сме случай, когато играем много добър матч, следващия матч не е на това ниво. Ако там подобрим постоянство, два, три матча добри, окей, един нормално се остача. После пак три, четири матча добри. Това означава, че се направи постоянство. И ако не успеем тогава да влезем в тройката, значи конкурентите са били по-подготвени, по-можещи. На една пресконференция се каза, че с позволени и с непозволени средства се работи. Но искам да влизам в тази материя, защото аз го казвам желязно, се вършам го основно. Но това искам като спорто клинически, а мисля, че Берло е клуб, който не отстъпва като организация и спортно-клинически на водещо отбор в България. Аз също ще взема отношение. Естествено, че като спортен директор тази длъжност е буфера между ръководството и треньорите. И човека, който в крайна сметка е на двата от двете страни. Поставяне задача от ръководството на ПФК Берое е Лига Европа. Както каза и господин Томаш, трудно ще е, особено при така сериозно афишираните амбиции на Горец, Левски и ЦСКА за този сезон, но аз лично смятам, че ние имаме също достатъчно класни футболисти и желание, и мотивация да си постигнем така да си каже целта. Смятам, че четвъртото място, което заехме, в никакъв случай не може да бъде определено като някакъв провал. И ние не го чувстваме така. Да, имахме някакви мини-кризи, които успяхме с чест да излезем от тях и завършихме първенството, бих казал, по най-добрия начин. И това може би дари сега и самочувствие на всички футболисти, които са тук в момента. И те да гледат по друг ъгъл предстоящия шампионат. Защото се видя, че можем да играем срещу така наречените лидери и пак казвам, без помощ, както бих казал, че всички тези грандове получават пред целия шампионат. Ние успяхме да вземем с чест и мисля, че това дари достатъчно самочувствие на футболистите и дано да се, така се покаже и за новия сезон. Господин Томаш, понеже заговорихте за уроци, нали Берой си е научил урока да не губи точки от по-ниско стоящи от него отбори в Първа лига? Да ли го научи? Надявам се да е дал отговора. Чакам от вас. И аз се надявам да е дал отговора. Вижте, много показателно беше миналата година, когато се разделихме. Начинът, по който играем ние, значи вижда се, че когато срещу нас отборите, да го кажа, така играят, за да не загубят, ние имаме проблеми. Но не само ние, това е в световен мащаб. Това лято, вместо да почуем, точно това съм правил. Последните 30 метра, и ако ми кажете колко треньори успяват там да разрешат нещата, това е най-трудното. Това е най-трудното, но пък е най-сладко, когато успяваме да го направим. Господин Томаш, колко е важно намирането на нов нападател на този етап, особено това, че Берой имаше проблеми, намирането на алтернатива на Мартин Камбуров, на база това, което ви казвате, крайния резон, че да замерявате към него взимате по-различен поглед за предстоящия сезон. Може би да кажете дори колко мача планирате за Камбуров през нови.
се вземе. Това е човек, който страшно много помага на Бела. Но когато хвърлим абсолютно цялата тежест върху него, не чувствам отбора така, както искам да го чувствам. Искам всеки един да бъде важен и да подчинява себе си на отбора. И това го прави Мартин Камбуров, човек, който е централен плател, човек, който е номер едно голмайстор. А вие знаете, голмайстор това са хора, които са специални, са специално его. И този човек успява да потисне его след името на отбора в много мачо. Виждам, че в някаква ситуация е изнервен. И съм говорил с него. Но аз много се. Той е стъкан и заради това е Камбуров по този начин. И пак да казвам, само шапка мога да му свалим, но не можем да хвърлим абсолютно всичко върху него. Това означава, че е водещ човек с бекамата, защото искам да кажа, че той тренира по начин, по който почти той и душно. Това са професионалисти до мозъка на кост. И с храната позволяват си да лизат, позволяват си да се лягат с жени, позволяват си да се пинат нещо. Но тези хора знаят как да живеят. Тези хора знаят тънкост. И знаете ли защо? Защото виждат края, а искат да е по-дълго. И точно, за да не приключим Камбуров по този начин, съм убеден, че Камбуров ще има роля. И съм убеден, че той пак се кара 14-15 години. И даже може да бъде по-щастлив. Защото трябва да махна това бреме, което върху него. Да води отбора, да вкарва всеки един матч. И това също е психология. И той го знае. И той го усеща вътре. Камбуров може да играе всеки един матч. Защото той се поддържа по този начин. Но Камбуров психологически се натоварва повече, а не физически. И ако махна това бреме психологически от него, той му вкара двойно повече голове. Защо трябва да фърнем всичко върху него? Нека да седи малко в сянка, като той ще дръгне като бомба. Но в главата му всичко спокойно ли сте тия проблеми, които имаш за полови? Аз имам особено мнение върху тези неща. Разговарям с него. Нормално е, но вижте, ние сме публични личности. И е много важно да оценим ситуацията. Но все пак сме хора и решим. Сега най-лесно да го нападнем. Напротив, сега в този момент да покажем, че сме хора, да го подкрепим, той се е разбрал грешката, но всеки един от нас греши. Вие не сте го правили. Ако вас че някой и така не му казвате ни цветущен, всичко го правим. Така че дайте да бъдем хора, да бъдем реални. Камбуров е Камбуров, защото се го е изградил. Да, много шум, само че ако тръгна по центъра и почна с него с телефона, 250 Камбуров ще влезе. Обаче никой няма да му обърне внимание. Така ли? Това е истина. Оценил се грешката човека. Надявам се, че това е един урок, който също той преминава. Господин Томаш, искам да към вас, господин въпрос някъде, по-скоро първа част към господин Томаш. Притеснени сте, че може да попаднете отново в ситуация, както началото на пролетния полусезон с без алтернативи на някои позиции. И към господин Горев, решено ли е ръководството да действа при подобни сценарии, защото както и самия вие, че има интерес към дал играч на Берове, ако фактично Берове остане без алтернатива на някои позиции, готово ли е ръководството да вземе нужните играчи, които да бъдат взети за алтернатива? Вижте, в живота, а и в футбола е така, нещата се случват около нас и знаете ли какво е най-важно? Не какво се случва, а как реагираме на това, което се случва. Има хора, които постигат страшно много с един крак и с една ръка. Само че те не са го знаели, това са имали два крака и две ръце. Така че дали е готов аз, футболен, спортен директор, естествено, защото сме тук, преценяване. Не има преценяване. И ще ви кажа защо, защото тези футболисти заслужават и могат да отидат на футболно място. Но аз искам, когато се тръгнат от тук, те да му правят с ясното съзнание, че те го искат. Да дойдат да кажат благодаря на героя, благодаря на вас, благодаря на целия щаб, абсолютно всеки един, защото всеки един е важен. От доматина, през чистачите, защото всички сега казват моето име, обаче съм убеден, че от вас половината не познават чистачите, които са много важни в нашия клуб. Които са много важни, всеки един е важен. Така че ако
въпроса за така показаната пролетния сезон колебания по-скоро. Смятам, че ние бяхме подготвени чисто с хората, които дойдоха, знаете много добре, и Педро Ожени и Охени бяха хора, които много предварително знаехме, че така да се каже, ще бъдат при нас. Но, може би, тук не бяхме подготвени, че те няма да бъдат достатъчно добре физически подготвени. Там се получиха, може би, така катаклизъм. Що се отнася до сега, ако дойдат оферти наистина реални за някои от нашите позиции, да, имаме възможност да реагираме, но тук стигаме и до някъде, как да кажа, първият момент е интегриране на повече юноши, това, което аз най-много искам. Не казвам, че тренерите ни го искат, но от тях се иска определено класиране. Както виждате, на много места има момчета млади, които започват с големи, така, с самочувствие, и в следващия момент не се постига това, което се иска от тях. В варианта, в който ние желаем да го направим една така симбиоза юноши, български футболисти, затова привлякахме тук в момента, може би, и да кажем за Юли Ненов, едно момче, което смятаме, че ще ни даде достатъчно така конкуренция на поста като външен футболист. Българин, как казвам, също важи и за Петко Цанков. Също сме го наблюдали достатъчно агресивно, мало момче. Човек, който винаги естествено ще получи шанс. И в крайна сметка, по този начин ние затворихме отсъствието и на Леони, и на Мешка, да кажем, до някъде. И пак ви казвам, с двете позиции, които продължаваме да търсим, ще приключим селекцията. Ако се появи реален купувач за някой от нашите футболисти, имаме